Футболният мениджър LACHZARTAN ви посещава Blitz Sport в подкаста, където призна, че в момента никой играч CSKA не е за топ 5 на шампионата Европа. И че има 3 или 4 от Elodio RTS, годни за игра в голям шампионат, каза, че ЦК се нуждае от качествени допълнения. В момента повечето играчи на ЦК са посредствени, Танев е непреклонен. Въпреки това, през последните години армията работи добре. Екипът е близо до титлата няколко пъти, все още е близо до момента, добави Лачо. Очевидно хората на Ганчев, които гледат очертаните играчи, не разбират достатъчно какъв е критерият и нивото на новите допълнения към ЦК. Парите се изразходват, но същите пари могат да бъдат изразходвани на 3 до 4 класови играчи, не всяко лято до 81.